Сутрин с ББТ. Навлизаме в последната част на предаването тази сутрин. Ще помоля сега всички зрители да внимават много в следващия разговор, тъй като ще си говорим за профилактика на зъбите. Знаете много добре какво казва народът, че ухо и зъб боли най-много. Затова е хубаво да отидем на време на зъболекар, за да нямаме после главоболие и да не ни боли зъб, както се казва, нали така. Доктор Младен Камбуров ще бъде при мен на гости. Камбов. Извинявам се много, Младен Камбов. Поводът да сте тук при нас на гости е една много интересна инициатива, която ви организирате. Тя започна вече на 25 май и продължава до края на месец юни. Без страх, на време и без пари. Сега, нека започнем с повода, т.е. самата инициатива. После вече ще си поговорим като цяло за тенденции и съвети на зрителите. Точно така, инициативата, която организираме, по случайност днес съвпада и с Ден без тютюнев дим, което допълнително се надявам да мотивира хората да потърсят помощ на време. Мотото на самата инициатива, както сам споменахте, е без страх, на време и без пари, тъй като без страх, знаете... Да, нека започнем с това без страх. Без страх, защото хората свързват винаги ходенето на зъболекар с страх. Страх от болката, страх от чакването от болката. А в случая ние с помощта на съвременните методи на лечение, съвременните методи на зъболечение, с една комфортна установка и с внимателно отношение, съм сигурен, че болката изобщо ще изчезне с него и страха. На време, защото ако се хванат проблемите на време, те ще се решат бързо и с излизането от кабинета те вече ще се забравят. А без пари, която ни е последната част от мотото, означава, че ние в рамките на инициативата ще проведеме профилактични прегледи, с които ще запознаем хората със състоянието им в устната кухина. Те ще са наясно с проблемите си, т.е. много от хората мислят, че си имат здрави зъби, но това не е така. Ние ще ги запознаем с актуалното им състояние. Това, че не ни боли зъб, не означава, че няма някакъв дребен проблем, който след последствие ще се разрасне. Точно така. Болката вече е доста късен признак. Добре. Днес е ден против тютюнопушенето. В няколко така насоки в тази посока да дадете. Как тютюнопушенето вреди на зъбите? Тютюнопушенето, както знаете, е канцероген. Освен лошия дъх, който имаме. Лошия дъх в комбинация с намаляването на кръвоснабдяването в устната кухина. Знаете, че кръвоснабдяването е важно за изхранването на тъканите в устната кухина. Това довежда при всички случаи до занемаряване на устната хигиена, преоцветяване на зъбите, знаеме. Здравите зъби и хубавата усмивка винаги са свързани с бяла и красива усмивка. Тя няма как да се осъществи без съответно човека, който иска да я има, да не пушач. Така че тютюнопушенето има многостранни влияния върху здравето в устната кухина. Не само с оцветяване върху зъбите, но и ако има някаква интервенция хирургична с по-късно, по-бавно заздравяване на раните, с лошия дъх, както споменахте, и редица други по-дребни проблеми. Тоест, те никак не са малко вече нещата, които се събраха от един признак. Тоест, пушач. Ти си пушач, оттам нататък вече всички тези проблеми ги имат. Нека да си поговорим сега и за самата профилактика, за начина, по който българинът се отнася към здравето на зъбите си. Попада ми скоро статистика, всъщност не много скоро, но беше черна статистика направо, че близо 1/3 от българите дори нямат четка за зъби, не си мият зъбите. Наистина това е актуален проблем. И българин има култура до известна степен, защото той търси помощ, но тя се търси когато има вече проблем. Крайен случай. Да, когато има болка, както споменахме по-рано в разговора. Когато има вече болка, нещата са вече много по-различни. Има вече тежка ситуация, която трябва да се решава с много отнемане на времето на пациента и наше, разбира се, с повече средства трябва да се отдели от самия пациент. Така че, освен, че ще има по-малко болка, по-полезно ще е за самият зъб и ще е по-евтино. И ще е по-евтино. Смятам, че това са достатъчно причини, поне да ходим на преглед един път в годината. Да не 2 пъти, но веднъж годишно. Да, 2 пъти е препоръчително, един път в годината пак е нещо. Но според мен акцента при профилактиката или това, което знаят пациентите за това е, че те търсят лечение, когато има проблем. Малко от тях знаят, че трябва да се търси помощ по-рано с цел този проблем изобщо да не се появи. Това е много валидно специално в нашата сфера, тъй като ако се хванат проблемите на време, те просто няма да съществуват. Имаме зрител, доктор Камбов, извинявайте, че ви прекъсвам. Здравейте! Здравейте! Благодаря за полезните теми, които винаги разглеждате. Бих искала да попитам кога ще се провеждат тези прегледи, къде, как може човек да се запише. Благодаря ви. Всичко добро, приятен ден! Аз също ви благодаря.
И аз Ето, също ви зрителите благодаря. са много полезни винаги в разговорът. Да. Къде и Значи, как за инициативата, да. Инициативата за сега се провежда само от мене, за съжаление. Не за съжаление, но в бъдеще имам желание това да се включат и повече колеги в нея. Това е пилотен проект, който организираме ние сами с помощта на някои наши партньори. Инициативата е, както казахме в началото, трябва до края на месец юни. Ще може да се записвате по телефона, запазва се час и след като може да посетите и нашия сайт, който е инициатива за здрави зъби izz.bg. izz.bg, още веднъж. И може ли само и телефона да кажем в ефир, за да могат да... Телефона е 0899. Така, 0899. Грешка. 0833. 0833. Отново грешка. 0283. В сайта има телефона. Добре, просто не го знам. www.izz.bg за всички, които искат да се запишат, могат да научат всички подробности от сайта, свързани с инициативата. Още веднъж напомням, тя продължава до 30 юни, т.е. имате предостатъчно време, в което можете да се запишете. Още един зрител ще включим, имаш ли нещо против. Добро утро! Ало, добро утро! Много похвално на вашия събеседник, че организира безплатно изследване на зъбите, но дали съществува такова нещо като лекуване на зъбите безплатно? Въобще дали съществува в България? Защото аз мисля, че, примерно, представете си тези хора, които роват по буклуците, разни такива кошари, те по принцип нямат една стотинка, но не се само те, много хора са без пари. Има ли някъде възможност да се лекуват? Явно и те ги бъдат зъбите понякога. Ами със сигурност, но то няма да е безплатно, то ще е безплатно за пациентите, т.е. господин Камбов ще трябва да поеме цялата сметка. Това... За съжалението, здравеопазването никъде не е безплатно. Никъде не е безплатно. И за съжаление е така. За съжаление е така, но мисля, че може да се възползват поне хората, ако искат да установят какви са им проблемите в устната кухина, да знаят поне какво им се случва и какво може да се направи по въпроса. Съответно ще бъдат коментирани, разбира се, и финансовите параметри, но финансови фактор в днешно време не може да бъде избегнат. Преди малко с доктор Ленков коментирахме проблемите в здравеопазването. Що се отнася до заболечението, има ли неща, които не стоят добре, не са изчистени, чисто рамково, като практика? Работата ви с здравната каса или смятате, че що се отнася до вашия бранш, нещата са така горе-долу? По принцип сме по-добре от лекарите, ако разглеждаме нещата. Не говорим като функция на системата, не самите функцията на системата, лекари. мисля, че има още какво да се желая от здравната каса. Пакетът от услуги, който се покрива от нея, за съжаление, е твърде малък, за да може хората да се възползват адекватно от услугите, които предлага. Може би ще трябва да се помисли в увеличаване на този пакет. Ето този преглед, за който говорихме, веднъж годишно, че е по-добре от нищо. Абсолютно. По какъв начин е регламентиран със здравната каса? Колко трябва да заплати всеки един, който иска да се направи просто един преглед, поне да знае, както сам казахте неведнъж, поне да знае какво се случва в неговата уста. Здравната каса поема един профилактичен преглед на година. Изцяло? Да, изцяло с нямане на зъбен статус, както и две дейности всъщност са включени в тази пакетна цена с определена номинална стойност от самата каса за всяка услуга. Тоест с минимално доплащане от страна на клиента? С доплащане, да. От страна но на в пациента минимална стойност, не... Потребителска такса плаща специално за профилактичния преглед. Тоест, и как не е малко това все пак, което се осигурява? Може би нещата могат да се регламентират и в по-добър момент. Да, но това е крайно недостатъчно. Поне едно почистване на зъбен камък, според мен, би могло съвсем спокойно да влезе в този пакет. Това де-факто е начинът, по който може да се повиши здравето на българските пациенти. Въпреки всичко, тогава какъв процент се възползват от това, което се дава? Поне. Профилактичен преглед веднъж годишно. Профилактичният преглед специално не е услуга, която се ползва често. Тя винаги е в комбинация с болка и тя минава. Тоест отново идваме на варианта, отиваме на зъболекар, когато ни заболи зъб. Точно така. Как се променя такава тенденция? Как се подобрява културата на здравната култура? Според мен нещата трябва да се променят още в ранна детска възраст. Тоест тук идва ролята на родителите, идва роля на учителите. Аз си спомням едно време в колонка по двама, на зъболекар, веднъж годината, учебната година, разбира се. За съжаление, да, но не ми се струва, че тази практика беше правилна, защото повечето мои пациенти в сегашно време
имат страх от зъболекар, точно от тези посещения при зъболекар в училище. Там се обръща внимание по-скоро да те натиснат и да те направят това, което имаш за вършене като работа, а не да се обърне на внимание как трябва да си мие зъбите самото дете, да се обърне така в чисто игрова форма, да се представят нещата, за да може да бъдат по-лесно смилаеми за тях. Така че там са нещата, върху които може да се акцентира в училище, в частна класния, нали, да се организират подобни инициативи, за да се подобри техниката на четкане, защото това е разковничето на здравите зъби. Колко време на ден? Колко време като минути трябва да се мие? Времетраенето е второстепенен фактор. По-скоро е техниката на четкане. Правилната техника на четкане 3 минути на ден на процедура е абсолютно достатъчно. Да, но с правилна техника на четкане. Тоест не просто четката да мине през зъбите. Точно така, защото има разлика между мити и чисти зъби. Нали? Трябва да се направи тази разлика. Добре, доктор Камбов, технологиите, що се отнася до вашата професия, как се променят с годините? Малко по-рано в разговора споменахте, че болката поне може да бъде минимизирана с новите технологии, но като цяло развива ли се? Развива се, разбира се. В момента компютрите навлизат много сериозно в денталната практика. Вече има много CAD-CAM системи. Говоря за системи, които позволяват изработването на коронка в едно посещение. Нещо, което преди това беше възможно само с 2, 3 или 4 посещения, нали, за тази процедура. Също компютрите много ни помагат в организацията на самата работа в практиката. Така че от тази гледна точка мисля, че имаме голям напредък в дигитализирането. С колегите се базикаме, скоро ще си правим пломбите чрез флашки, нали, ще бъдат инсталирани на хората, така че в тази насока имаме сериозен напредък. Лазерите също навлизат доста. Лазер е една технология, която още е доста млада и не може да се вършат всички манипулации с нея или поне с резултати, които ни се иска. Но при всички положения резултатите от нея са доста обнадеждаващи. До каква степен е важна и самата паста за зъби, която използваме? Питам ви, защото в момента се предлагат страшно много марки, страшно голямо разнообразие, но все пак има ли значение действително кога, каква паста използваме, начина по който трябва да се редуват? Пастата за зъби има значение, но до определен смисъл. Пак ви казвам, основна е техниката на четкане. Използвайки с паста за зъби, разбира се, тя трябва да бъде разнообразна, да не се използва една и съща паста за зъби постоянно. Тоест, ако ползваме изпелваща паста, след това някакъв... И може да се използва, и друга профилактична паста да се смени. Просто пастата има малко второстепенно значение. Хубаво е другото, което да се спомене, е четката за зъби. Тя малко им се обръща внимание, хората ползват с години някои. Хубаво е да се сменя на 3 месеца поне. Ако има някакво заболяване белодробно, което са прекарали пациентите, също е добре да се смени, за да не се предава инфекцията. Знаете, че тя съдържа по косъмчета доста микроорганизми. Така че това също е важно. Това са винаги някакви такива дребни неща, които остават страни, но събрани на едно място всички тези дребни проблеми уж вече водят до доста по-сериозни последици. Факт, така е. Избелването на зъбите стана като че ли много модерно напоследък. Така е. То крие ли рискове по някакъв начин? Виждаме ни прекрасни, светещи дори усмивки понякога, особено на звезди, които виждаме и по телевизията включително. Избелването на зъби е съвсем безопасна процедура. Единствената странична реакция от подобно избелване е чувствителността на зъбите, която се получава. Но тя при всички случаи е преходна, зависи от системата, която се използва и от процента на избелващият агент. Той в почти 100% от случаите един и същ, те се използват 2 различни агента. Чувствителността е единственото нещо, което ги отличава, нали, едно от друго. Просто аз лично предпочитам тези, които са домашни системи за избелване, тъй като може би резултатът с тях се получава за по-дълъг период от време, но той не се различава от in-office избелванията, но за сметка на това чувствителността почти липсва.